Миналата седмица си отиде една от големите имена, една от големите личности в българското кино, Иван Иванов. Сред най-въздействащите му филмови роли са тези във Всичко е любов, Комбина, Лавина, Нощен с белите коне. Едно от големите му приятелства в киното и извън него остава с актрисата Ваня Цветкова, която намерихме в Съединените щати. Ето какво ни разказа тя за Иван Иванов. Искрени съболезнования на близките му, ще го помним. Дара. Аз те тиря. Край мене е бяла вечност. Не мога да си представя, че някога съм вързал на тази планета по риза. Разкъртен. И ти си била близко до мене. И аз съм те дишал. Трудно ми е да пиша чувствата, които ме обвзеха онази сутрин, след като получих краткото съобщение, Иван е починал. Цялата ми вътрешно се сви на топка. Станах тежка като лово, просто изпаднах в шок. Започнах да мисля защо реагирам толкова крайно и непознато за мен. И си мисля, че това е защото неговото заминаване ми напомни за моята собствена тленност, колкото и тъжно да звучи това. Когато станах на 28, се оплаших от времето. 28 и нищо. А хората на тия години, хей... Познато ми е това чувство. И тогава реших. Ще направя един удар. Човек трябва да направи един удар. Иначе няма смисъл. Каквото и да кажа за Иван, звучи слабо, недостатъчно. Мога да започна от там, че той беше най-красивия мъж, който съм виждала. Искрящи сини очи, млечна кожа, блестящи зъби. Актьор, който притежаваше такава експлозивна психическа сила и способен да я извика, когато пожелае, че просто е трудно се сравнява с всеки друг и това нещо не би могло да се придобие, то може само да го имаш, дадено от Бога. Ако мога да попитам, кое ми е най-опасното да мога да го пусна в действие? Вие имате най-очарователното женско качество, което липсва на почти всички жени. А именно? Вие сте естествен. Ау? Вие ли чакате едно хубаво момиче? Пазете този божествен дар. Божествен? Иван беше изключително умен. Имаше фотографска памет. Помнеше си материалите от кандидат студентските изпити преди 30 години. Като му кажеш, Иване, помниш ли какво казваше тогава? И той започва да го рецитира. Иван е единствения актьор, който познавам, който никога не си е гледал филмите. Нито един филм смяташе го за излишна суета. Иван беше този рицар, който обожаваше жените. Той ми казваше... Аз ви харесвам всичките, слънце. Вие сте прекрасни. Всяка жена е красива. По свой си начин. Но имаше една единствена жена, която той боготвореше и това беше неговата съпруга Петя. Неговата спътница от студентските години до края на дните му. Едно от последните съобщения, които си разменихме на WhatsApp, си спомням, че аз нещо отново мрънках и се оплаквах и той ми отговори с характерната за него лека ирония и ми се стори болка. Ми писа следното: не унивай, моето момиче. Нямам глас да ти кажа, пиша. Не унивай, сърце.